Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Боян Болчев, ние сме на най-голямото от трите събития в памет на Димитър Воев. 20 години след Димитър Воев или по-скоро 20 години с Димитър Воев. Неговото музикално наследство остана навсякъде и много от групите, които ще слушаме днес, са вдъхновени силно от него. Let's go.